21 градуса беше максималната температура днес в Шумен. Утре времето ще бъде без съществена промяна. Максималната температура ще бъде около 20 градуса. Минималната обаче ще се понижи и в ранните сутрешни часове се очаква да е студено, с температура около 6 градуса. Вятърът ще се задържи слаб, но ще обърне посоката си от югоизток. В четвъртък ще започне затопляне и градусите ще се повишат до 23. Последният работен ден на седмицата, есента ще отстъпи. Очакват се почти летни температурни стойности до 26-27 градуса.